И здравейте хора, аз съм Proplay88BG и сега искам да ви кажа, че имам channel update и то е един банер за почти 100 абоната, които събрах от PPBG. Каналът ще бъде в описанието. Ето го PPBG, само да го покажа. Даже е качил десинг, май бе се кажеш. Не се сещам, нали, много. Аз се върна към моя канал. Чакайте само. Съм включил някои неща. Така, почти 100 абоната. Друго. Ново интро, видяхте. От Watch Me BG. И друго някакво. Вчера. При 4 часа, аз днеска имам рожден ден, да. И с този клип очаквай там, нали, такова клип на CS Source. И да, това е този клип. Channel апдейт тук. И интрото. Малко повече макевше, ама нали така. Някой ми пише по скайпа. И това беше всичко от мен. И чао.